Здравейте, аз съм Стефан от магазин за матраци Мод Матрак. Знаете ли как да се справите с болките в кръста, гърба и врата? Ще ви споделя моята история, как аз успях да се справя с болки в ниската част на гръбначния стълб или така наречената част на кръста. Но преди това да ви дам двата кратки отговора на този въпрос. Първият е по-скоро маркетингов и не винаги е на 100% точен. Той, ако матрака ви е неудобен, купувате си нов матрак и забравяте за болките. Втория, който смятам, че е доста по-коректен, е да, матрака може да спомогне в облегчението на болките, но в огромна част от случаите трябва да положите допълнително усилие. Разбира се, матрака не е панацея. Много голям проблем на днешно време е заседналия начин на живот и това, че голяма част от хората им се налага да работят почти през целия си работен ден в седнало положение, какъвто беше и моят случай. За да се справите с болките в кръста, разбира се, трябва да разберете от какво са причинени те. Първо и най-важно нещо е да посетите лекар, който да назначи нужните изследвания, за да се отхвърли, че нямате, да речем, здравословен проблем. Аз нямах такъв, нито шипове, нито дискова херния, нито изкривяване на гръбначния стълб. Единствено имам леко износване на два прешлена, което износване според специалиста, който разчиташе рентгеновата снимка, каза, че е съвсем нормално за възрастта ми и начина ми на живота. Та, какво направих аз, за да се справя с болките в кръста? Въпреки че спънах качествен, подходящ и удобен матрак за мен, пак имах болки. Проблема идваше от начина ми на работа, който все още продължава по същия начин, но не изпитвам болки. През по-голяма част от работното ми време се налага да работя в седнало положение и въпреки че използвам ергономичен стол, пак имах болки в кръста. Две са нещата, които направих, за да забравя за тях. Първото ми беше препоръчано от остеопат, при който ходех на масажа. То е много елементарно, но пък доста ефективно. Висене на лост. По 2-3 пъти на ден, където има възможност, било то на работа или в близкото училище на лостове, хващате се и висите, отпускате тялото си, колкото време може да се задържите. Така по 2-3 пъти на ден. Докато висите, от телесното тегло, гръбначният стълб се разтяга леко и освобождава напрежението в прешлените. Ще усетите доста бързо облегчение. Второто и по-важно нещо, което започнах да правя, е упражнение всеки ден. Разбира се, има страшно много апликации с безплатни упражнения, да не изброяваме брандове на спортни облекла. Избирате си едно, инсталирате си го на телефона и започвате да се старайте почти всеки ден да правите упражнения. Добре е да развиете коремната мускулатура и мускулите на гърба, тъй като те са основни в поддържането на гръбначния стълб. Но направих аз тези две неща, забравих за болките и вече не ме боли кръста. Разбира се, не спрях упражненията, съветвам ви и вие да не го правите, тъй като ежедневната гимнастика помага в доста други направления, не само в болките, тонус, продуктивност, здравословно състояние и така нататък. Така че споделете в коментар дали имате болки и какво сте опитвали, за да се справите с тях. Това беше от нас, надяваме се да сме били полезни. Харесайте, коментирайте видеото или просто го споделете с приятел, който ще му е полезно. До скоро!